сега се пренасяме от едната световна столица на модата Париж в друга – Милано, за да ви разкажем за международния мебелен салон, който е сред най-големите по отношение на приходи, посетители и растеж. В неговото 63-то издание за първи път с национален щанд участва и България. Нели Николова е архитект и интериорен дизайнер от 10 години. В последните няколко е и редовен посетител на изложението в Милано. Тенденциите тази година са отново в облите форми, както при диваните, така и при всички мебели. Като тази година по-различното е, че вече се бяга от нюд цветовете и много повече се залага на по-цветни, по-ярки цветове. Нюд цветовете са тези, които са по-земни, по-естествени, така ли? Да, по-неутрални, както по време на COVID-пандемията. Тогава се залагаше повече в сиво, бежово, много по-спокойни, по-хармонични цветове. В момента вече това не е тенденция. В момента по-ярки, по-експресивни, по-интересни комбинации. Всяка година има различна тема, върху която се работи. В момента тази година беше темата за човека, за усещането на човека в формите на мебелите, за устойчивостта, за съхранението на природата и на околната среда. Като много от фирмите производители използват рециклиране на мебели, рециклиране на продукти, за да могат да създадат нови мебели с все опазване на природата. От минали събития това са големи фирми, които са семейни, които са на над 500 години. Те използват една тяхна линия, която си я поддържат и просто надграждат над нея. При нас това възможно ли е? Да, разбира се, възможно е. Имаме много талантливи хора в България, които те могат да го направят също не по-малко добре, както в Италия. А България как се представи? Какво можехме да видим на нашия щанд? Интересното беше, че България също има много интересна българска традиция с вълна, с сено, като вече много дори чужди фирми използват настилки или използват ламперия, която е от сено или от микроцемент. Облицовката, освен като красота, има и функция за шумоизолация и топлоизолация, която не е само красива и функционална. Какви трябва да бъдат тези панели, които да предпочетем за стена в къщи, например? Аз винаги предлагам да бъдат панелите от естествени материали. В много крайни варианти може да се използват някакви имитации, които са много добри на естествен камък или които са като керамика. Това е най-доброто. Но кога ще стои като кръпка една такава облицовка? Когато се съчетае правилно, няма да стои като кръпка. Затова е най-добре да се използва интериорен дизайнер. Кажете ми за вашата идея за функционалност, красота и модерност на едно обзавеждане. Да, това е основната формула, с която трябва да се борави в обзавеждането. Освен като красота, трябва да бъде и функционално. Особено ако става въпрос за жилище, което ще се обитава от семейства, от деца, трябва да бъде и на първо място функционално. Хубаво е да има един акцент. В момента това е най-модерното, в което да се насочи акцент с тапет, с декоративен елемент, някакъв по-интересен цвят, който да може да се концентрираш, за да може да създаде интересна визия и харизма в цялото жилище. Може ли от стари мебели да се направи красив и функционален модерен дизайн? О, да. Абсолютно в момента е страхотна тенденция тази класически стил, който да се използва, като например тази година фризовете са много модерни, всички детайли като полулеи в модерен стил да се използват и да се комбинира модерно с класика. А мебелният бранш в България има визията да го прави за своите клиенти. Категорични са и от браншовата им камара и интериорни дизайнери.